Скъпи клиенти, представям ви един газокар Nissan, нов внос, Япония. Оригинал на газ. Ето го, не е боядисван. Автентично състояние. Най-вече автоматична трансмисия. Да, разкарай го. Къде е автомата? Давай напред. Тон и половина товароподемност. Много добро състояние. 13 800 с включено ДДС. Безплатен транспорт. 1500 кг товароподемност на 3 метра височина. Много запазен, няма никакви ръжди, абсолютно нищо. С предно челно стъкло, чистачка. Пусни чистачката да им работи ли? Работи. Фарове мигачи. Абсолютно всичко е окей. Това е за тази машина. Транспортът е безплатен за цялата страна. Няма Варна, няма Видин, няма Петрич. Когато ви е удобно, заповядайте или звънете, обадете се за договорка.